Доволен спортен човек сте, как ще коментирате битката за президентското място на БФС? Не искам да коментирам такива неща. Аз мисля, че на този етап Боби е фаворит. Той направи много за спорта, разшириха се дейностите, участва и в УЕФА, така разшири Българския футболен съюз към Европа, така че не вярвам нещо да има някаква промяна. Плюс това той и няма и защо. Развиват се. Просто футбола в България на този етап може би има някакви, така да го кажа, катаклизми, но това всичкото е свързано с икономика, с спонсори, с собственици на отбори. Оттам са нещата, не е нещо от организационна гледна точка. Такива неща се случват навсякъде и видите и големи отбори, които с много задължения и в Италия от големите отбори, пък после като Ювентус играха в Е-група, пак се връща. Всичко е преходно и нашите големи грандове, виждате и Локосов, и ЦСКА. Така че най-важното, спорта изисква много средства и може би там трябва, както и в момента и държавата се ангажира да подпомага и Министерството на спорта, и Министерския съвет в лицето на премиера. Но пак казвам, че всичко е свързано с финанси, с икономика и когато някъде нещата има затруднения и спонсорите, и фирми, те се отразяват неимоверно. То всичко е като една въртележка, така че въпросът е да има, ето, за мен е по-важно тук тези всички млади деца, които идват с удоволствие на стадиона, техните родители, които идват вечерно време да ги чакат, да ги посрещат. И това е приятната гледка. Сега отбора е в професионалната група. Каквото, както играят, каквото, но ние конкретни цели не сме слагали.